Hello Party People! Започва поредният епизод на Отвътре в улиците. Хип-хоп. Хип-хопът е част от уличната култура. Хип-хопът е течение в културата, което възниква през 60-те и 70-те години в Нью-Йорк, в средите на афроамериканците и латиноамериканците. Хип-хопът е сливане на електронното темпо с градската култура. Появява се след ерата на диско-музиката. Терминът хип-хоп се отнася до тип музика, както и към художествено движение и субкултура. Въпреки, че терминът рап често се използва като синоним на хип-хоп, рапирането не е съществен компонент на хип-хоп музиката. Хип-хоп е понятие, включващо 4 елемента – диджействане, графити, брейкденс или т.е. брейк танци и рапиране. Други вплетени изразни и музикални средства са битбоксинг, хип-хоп модата, модерните хип-хоп танци, груповият говор и жаргон. Ако ви е харесало видеото, го харесайте и се абонирайте за канала. Чао!